за всички, които те първо ще разберат за мен, вие гледате Real Beat TV. Хванах го тос, фул и политам, само на себе си вече разчитам. Тос на половинка го гледам за лита, тука е сложно, играеш в елита. Тричи в пеклици, трета на вита, и са го знаеш как влиза и рита. Не естече, няма да пита, дай да видим кой моли за фита. Кой моли за фита, кой моли за кинта, смешните паци увивам в бинта. Кой хваща ми хайпа, усеща ми вайба, на маса асаци, два не е тайна. Еба ми майна, бачкам за майбах нагоре, катерия сяха са опу файб. След вас здравейте, аз съм MJ, вие гледате Real Beat TV, в момента при мен е едно момче, хип-хоп изпълнител, Тавлява, Страшимирово. Така благодаря, че си тук, жив и здрав, както винаги. Живи, здраве, здраве. Готов ли си за моите хубави въпроси, искам да знам? Естествено, само искам да кажа, че това нещо, което в момента се провежда, е заради него, иначе моя вайб е съвсем по-различен начин. Накарах го да се промени цялата визия на интервю, просто и да. Да видим дали ще се получи, всичко зависи от вас. Мисли са хората, които не те познават. Аз съм Петър Душков. Какъв е твой музикален псевдоним? Душков 24. Душков 24. Което малко се появи там горе преди малко. Да, да. А сега кажи ми каква е историята зад прякора? Много хубав въпрос. Да, значи историята зад псевдонима Душков 24 е от там, че числото 24 са прехвърли от моя футболен живот към моя музикален живот. Това беше 24 числото, с което аз започнах да играя в футбол като цяло, когато бях втори клас, сигурно. Mm-hmm. И оттам нататък си играех само с него. Нали, имал съм някакви други мачове с други числа, но главно аз, ако ме питаш да си избера число, ще е него. И това е, че... и в последствие, като почнах да ходя на даскал в гимназията, пак бях 24 номер. И ми се появява е така навсякъде, и в момента даже вървя по улицата и виждам навсякъде това число. Та, нещо като символ ти е само това. Символ, буквално, и то само ма намери като цяло. А ти на колко години си? На 21. Ще е интересно, ако беше на 24 сега. Е, ще стана се няко, ще е интересно. Сега, след 3 години ще правим юбилей. Тогава ще е... 24 year. О, какво те вдъхновя за малаш музика? Хората около мен, които винаги показват подкрепата си. Ела, а от колко време занимаваш професионално, искам да кажа? Професионално? Ако сам можеш да кажеш, може би не професионално от колко и професионално от колко? Ами в началото, като цяло аз винаги от началото от записа на първата ми песен съм тръгнал с мисълта, че в един момент аз наистина ще се развия до такава степен и ще успея просто. Така че за мен винаги е имало професионална гледна точка над нещата. Не си гледал професионално над всичко, което правиш. Да, така съм го усетил, че това е за мен просто. И 2-3 години... 2-3 години, от 2-3 години съм започнал. Какво те е мнението и виждането към другите изпълнители? Към другите български рап изпълнители, твоята гледна точка, като слушаш и гледаш техни клипове. Надъхани маняци с хъс и желание за развитие. Браво. Кой български, да кажем, или чуждестранен изпълнител те е мечта за общ проект? Мечта, по-скоро цел. Цел. Интересно. Да, ами два бона определено, без да се замисля тук за чуждестранен. Аз съм слушал да са горилата с Кискута, не толкова много, но бял чип ми хен с Бенерето, дето правиха. И с една маска колумбиана. Маре, мълчи направо. Да, колумбианата пръска. Аз много въртя в момента пистоли и рози. Какво те пласка напред? Хората, които са до мен. Всички фенове, роднини, приятели. Виждаш ли смисъл да продължаваш с това, което? Естествено. Тая подкрепа просто един път. Ева да. Освен с музика, друга цел, имаш ли за поставяне? Бих желал и нещо друго освен музиката да правя, но това ще е в по-късен етап, когато аз имам възможност като цяло. Какво е мнението за музиката в България? Доста е на ниво, всичко. Какво
Какво те дразни на хората? Простотията им, глупостите им, филмите, в които се забъркват и преувеличават. Получаваш нужната подкрепа от приятелите? Естествено. Естествено, без тях не можем, човек. Няма как. От кой искаш да чуеш повече градивни критика? От приятел или от човек, който не познаваш? Зависи колко професионално е развит в сферата, колко разбира от и какво аз правя реално. Защото има някои хора, дето не разбират и не ме познават, не разбират и ме познават и казват, че е яко. Обаче има хора, които не разбират и т.е. разбират и не ме познават и разбират и ме познават. Тяхното мнение е по-важно, много ясно. В смисъл, тяхното мнение ще се изградя, другите просто ще ми стане хубаво. Наистина се почувствам окей, че са ми казали, нали, че е яко. Обаче ако е човек, който знае за какво става въпрос, кое точно е яко в самото нещо. Подкрепящи фразата, в която много изпълнители, дори съм, това съм го чул, затова го задам за първи път при тебе. В един подкаст, който и моят приятел колега го прави, беше първите му гости бяха Остата, Дизаста и на Котича от Shadow Lab. И той зададе този въпрос към тях. Подкрепяте ли фразата, в която много изпълнители казват рапър къща не храни? Какъв е твой поглед в това? Ако имат желанието да си нахранят къщата, в един момент и рапъра ще нахрани къщата. Значи, в момента твой официален канал е Душко 24. Да. Аз как го знам? Знам, че преди това, къде го смениш, беше Душко в NBBM. Точно, така. Да. Дори BBMX Душко беше, точно това. Да, нещо такова знам, че беше. И какво стана с това момче? Спря ли за мас музика, нещо се скрая ли или просто се каже, това е изъска? Ами, нито сме се скарали, нито е спрял да се занимава, дори наскоро си направи нов канал, Big Belly Man, може да влезете и да го последвате. Просто по стечение на обстоятелствата, така стана, че всеки развива отделен канал в момента. Знаем, че Петър Петров, един мой познат, наш общ познат, Ейс, е помогнал много за развитието ти. Много. Каква е историята за бъдещето приятелство и като цяло, как се запознахте и започвате да правите музика заедно? Запознахме се буквално в Страшимирово. Там ли се запознахме? Да, буквално в Страшимирово се запознахме. Той идваше да записва там от време на време. Впоследствие почнахме да се събираме. Аз като знам това е първи проект, първи трак, като цял е записан при Монката, който беше Монката, при мен. Монката Бигъп, който беше в Real Beat и тогава движеха заедно, правиха музика, аз се движех с тях, излизахме. Впоследствие аз реших, че искам да почна да се занимавам с това нещо и като цяло Ейса ми каза, да брат, ето, че дойш тук и запишеш, цак цак, правим това, онова. И аз казах, окей, той е човека, който наистина ми показа, че аз имам прогрес в това нещо. Че мога да имам прогрес в това нещо. Ако стана сега, имате ли пак същи отношения, които сте имали преди или да, малко сте стали? Да, естествено. Даже трябва да ходя да му нося звукова карта, че да я вързва да правим, брат. Направите. А малката, биха, продължавай да прави музика. Аз както познавам от още от много време... Той я прави за кеф. Той сега прави за кеф. Клипа към песента ти Sweet Dreams, но я пече, много ме кич. Но знам, че беше свалена от твоя канал. Защо беше свалена и как успя да я качиш отново, без да изгубиш гледанията към парчето? Не беше свалена, аз я скрих. Ти я скри? Умишлено. Аз скри умишлено с Дългини. Защото... Абе бях се развалил. Честно да ти кажа. Да, беше развалил. Депресивно си се в някаква точка. Не, бях се развалил, човек. Да речем, се бях развалил, в последствие се оправих и я върнах. Реших, че не трябва да лишавам хората от моето изкуство, на което реално му са кефят. Повечето ти сторията в Instagram, както и песни, защото аз гледам Instagram-а, последните го в Instagram, винаги споделяш едно име на човек, който прави чудеса според теб. И говорим естествено за Сами. Разкажи ни повече за Люко, кой е той, как се забърка с него, за да правите заедно нещата. Много обичам Самито наистина, много е голям.
че де-факто той участвал в X-Factor. Оттам е започнал. Да, оттам е започнал. Но нека да не говорим за ти сега. Точно нека това да щях да кажа. Със самето се запознах след първото участие на Шизова в Планет. Декември месец, не знам коя година, не миналата, по-миналата. И просто след партито ние решаваме, нали, на автор парти да ходим в Ace и Shizu, да правим разни работи. И стана така, че тос в едната кола, оня в другата кола и се оказваме в таксито с самито на задната седалка. Двамата пътуваме към Войславово. Здрасти, аз съм Сами, аз съм душката. Ми, брат, тъй, аз правя музика. О, и аз правя музика. И аз правя музика. Да. Всички правим музика тук. Да, пускаме това, чуй, аз седя в таксито на задната седалка и така с телефона и съм, майко, брат, ти лут ли си? Защо той ми пусна песен, в която пее на български, английски, арабски едновременно. Да. И съм, what the fuck, ти лут ли си? И отиваме в последствие в апартамента, там имаше микрофон и съсядът цъка бит, самето записва супер надъхан, и така започна всичко. Със самето тогава буквално се усетихме. И си неразделни. Да, може да се каже. И се движим заедно, буквално. Бутаме се един друг, чуекаме. Като брат. Ми, корицата, аз не те питах, корицата на двата ми албума, нямам нито братя, значи ще е като брат. Да. Корицата и на двата ми албума, човека ги пръсна. Инстаграм филтър ми направи. Клипове, да, колко е. Клипа ми е снимал и ми е направил. Аз, какво повече да кажа, смисъл, нямам думи, малко са. Разбирам те, човек, че човек да прави всичко и надявам се всичко го прави, защото очаква се нещо, смисъл благодарност. Именно е това, е, че той като ги прави, вярва в мен. Смисъл не са като другите, например, човек направи ти 10 клипа, направи ти участия, сега ми дължиш услуги. А той направи всичко това само за да чуя едно благодаря от те. Това е. Брат, на мен благодаря ми стига за всичко. Аз не съм човек, който не пари услуги. Че... Да, браво. Е така да има, да има повече хора като него, брат. Ебала. За разлика от доста изпълнители в БГ, ти се отличаваш доста от всички със своята визия, прическа, флоу, мислене. Прическата ми е някой. Прическата вече няма, бе. Да, на време имаше прическата. Да, имах. А за това говоря сега. Ти пак може да промениш нещо. Пак мога, винаги може да се смени прическа. Това може ли да е вдъхновение от някой, който си гледал, например, знаем за двете лица на Travis Scott, както и Хопсин. Има ли нещо от тях, което си видял и искаш да повкараш твоето виждане за правене на музика или всичко е твой продукт? Буквално за визия, ако говорим, всичко тръгна от, може би, Скарлорд и неговия стил на обличане. Там не говоря за музика, аз той прави нещо различно. Ама относно дрехи, може би той е човека, Скарлорд. Пък за звучение, се лично мое всичко чувам бита и текста, който ми дойде. А тя, защото виждам, че клиповете повечето са, се опитваш, значи има един такива изпълнители в Америка като Tech Nine, чува ли си за Tech Nine? Да. Tech Nine човек, музиката му е изкривена, аз бях на някакъв концерт през 2019 мартмет, заедно с Любо. Човек, изкритих се в клуба, а той по едно време казваше Бала Марта, гледаше Марта, не имаше нещо такова. И човек тех най-малко изкривен, клиповете му, музиката му, мисленето, виждането му и се мисля, че може оттам нещо да си взел за... Слушал съм тех най, но не да съм го следял и да защото съм... Защото ти нямаш като другите клипове, нали, които съм гледал, брат, който са малко по-дарк, по-ди, да, по-дарк. По-такия, по-изкривен, чашнат, брат. Добре. Който е яко, разбираш. Да, да, това му влече, много изпълнители, брат. В смисъл има изпълнители, които правят един път такова нещо. И хората виждат, че наистина се кипят. Да, пък аз се държа на това, да. От сорта на последно време, поне дизайна и това, което ме влече като цяло,
Ей, тия веригите са ми направо запазена марка, много ги обичам. Те са от Insane още. С Evolution-а се появи бодливата тел и е този диск. Да. Който ми е на рамото татуиран. Бодливата тел е отдолу. Реално целият ми ръкав стане смърт. Смърт. Да. Самите смърт. Смърт, буквално смърт. Преди една година излезе първият дебютен албум Insane. Сподели повече за него. Защо избра това заглавие? Къде са записани парчетата? От кого са продуцирани? Кой е създателят за обложката на албума? Какво послание носи този албум? И какво очакваш хората да разберат, да го преслушат от един фен, който следи музиката ти? Значи, обложката вече, казахме от Саме. Записане в нас, в Страшимирово, буквално. Продуциране, т.е. миксимастър го направи из. Целият миксимастър го направи из, той ме записал. Просто реших, че е време да направя албум. А какво е последното, което носиш този албум към хората, които ще го чуят? В смисъл, са го чули вече? Посланието? Няма. Аз съм го написал на... Като го отвориш, не бъдете затворници на собственото си съзнание. Трудно ли е сам да се продуцираш и в същото време да го играеш продуцент, изпълнител и рекламен пиар? И защото сега не си станал част от някой лейбъл или група, и какво е мнението за музикалните компании в България? Чай, сега започнем от началото на въпроса. Да, трудно ли е само да се продуцираш в БГ? Трудно се, сега, който да си говорим. Защото виждам, че албумите всичко си ги правиш ти, така не е. Да кажеш някой ги прави. Така е, да, но като цяло насякъде се влага труд, ако искаш да се получи нещо. Тъй, че не бих казал, че правиш и те и става. Доста е трудно. А какво мисли за музикалните компании в България? Защото сега не си станал част от някой лего и не говоря за мое. Ами... Не са ми предлагали първо, второ и да ми предложат, аз много ще го обмисля този вариант. Защото буквално за мен Вирго е примера, който е човека, дето се е издигнал без музикални лейбъли. Щом той го е направил, значи има някакъв вариант, си всеки да може да го направи. Но въпросът е кой как ще гледне. Че Вирго... Окей, сам се въздигнал, обаче се прави СРГ, това значи, че един в момента в СРГ знам, че са Трафа, Шизо, и... Мани Старкс, мисля, че аха, е Кантуин да, да. И Мишел. Да. Е, това пак е лейбъл, като погледнеш реално погледнато да, филма. Да, ама те в последствие се появиха, т.е. Да, те в началото тръгнаха Вирго, Трафа и Шизо. Нали, в началото, в последствие, като се разпадна Лотар Генг, взеха Мани Старкс. След това решиха да направят лейбъл в СКГ и да вкарат Мишел, дори бяха вкарали и Витали, не знам в момента... Мишел няма как да не вкарат, тя се е нещо като символа вътре през повечето пъти. Мишелка, човек. Да, да, да. А те, а на теб не са ли те предлагали? Не. Не? Не са ми предлагали. Никой лейбъл не ми е предлагал нищо. Първо, пък аз казах и да ми предложат пак, ще замисля, много зависи каква е офертата на лейбъла. Преди една година излезе първият дебютен албум Insane. Сподели повече за него, защо избра това заглавие? Къде са записани парчетите и съответно кой ги е продуцирал? Кой е човекът, който стои зад обложките и какво е посланието, което носи този албум към хората? Значи обложката е на Саме, естествено на Саме. Встите не винаги. Самето за обложката пак. Тя реално то се вижда като сложиш двата албума един до друг и че има връзката просто. Песните записани, продуцирани от кой? Песните са записани буквално в нас. Целя тогава Ейса живееше в нас даже и бях решил ще правя албум. Ейс, дай му, записваш ма. Записвам човека, правим албум. Целият микс мастър е от него. Битвете са от различни хора там вече. А защо Пусане, съм избрал Insane? Да, защо избрал Insane? Защото буквално бях побъркан тогава. Побъркан какво имаш привид? Бе... Побъркан. Да речем, кот се сеща за побъркан. Аз не, че сега не съм, но тогава бях побъркан просто. Добре, добре. За посланието е... Какво е посланието? Само побърканите ще разберат.
Само побърка не са. За тези, които не са го слушали, а за тези, които не са успели с пет албума, как могат да го намерят? Да... Няма как да могат да го намерят. Няма, освен да слушат песни, които си пускал от тях, част от тях, но ти да. Си мислил да ги... А, има ги в Spotify, целият албум е в Spotify. Е, то да, ако го има... Да, бе. Целият албум е в Spotify. Spotify, виждате... Spotify. Абонирайте за Spotify за Душко. Душко Стоенч под Spotify. Идеално. Дори новия EP-то, Evo е там. Така че в Spotify го движим. Знаеш, че албуми песни може да се пуснат винаги. Те са и така, можеш още сега да запишеш песни и да си я пуснеш. Да. Но фактор за получаване на финанси, както и аудитория от фенове, винаги идват бързо, като имаш участие. Какъв е твоя поглед върху това? Защо повечето заведения залагат само на големи имена, а не дават шанс на по-малките, които може би и те могат да запълнят залите? Какво е твоето мнение върху това? Че за мен все още няма доверие на новите изпълнители, макар че трябва им се доверяват малко повече според мен. Няма доверие просто, че ще се избият вечерца в общо взето. Не знаеш, че по принцип съм, някои от изпълнители трябва да имат така харизма да електризират публиката, да може да ги държи. Вие ли бяхте отговорени за тези трап партията по едно време в този клуб? Опиума ли? Опиума, да. Трапкод? Трапкод, да. С теми DJ Happy на покани с Ace първоначално. Буквално каза, правим партията момчета, Трапкод, гост изпълнителя. Ама той измисли Трапкода или вие го доведах като име? Той го измисли, DJ Happy на покани в Трапкода, реално. Трапкода и вие оттам започнахте, забирате с хората, всичко... Точно, да, аз малко преди Трапкода ми беше първото участие в Opium, мое самостоятелно. Тогава, след като пуснах Insane, DJ Silence ме извика да говорим. Той дори ме намери чрез DJ Русто. Русто ми звънна и ми каза, Душка, какво мислиш да почваме с участията? И аз съм, брат, какво чакаш? И след това участие дойде Трапкода, DJ Happy. Какво стана с Трапкода сега? Продължавате да го имате или за сега е спрял? За сега е пауза, не знам как ще се развият нещата. А не се ли мисли, например, да... Отиш при DJ Happy да му кажеш, а мога ли да използвам твоето име за някои предстоящи участия, които ми са да правя живот и здраве, защото не винаги той може да е... Вариант е, мога да му звънна винаги. В момента за Варна специално съм говорил с двама човека да видим, да организираме някакво партия, защото аз трябва, когато съм гледал снимки, изглежда не си на нещо различно за разход от всички други. Има декор, да там, декор, там. Да. Когато правим партито в Trap Code... Имаше и тетировки, и фанелки имаше. Точно така, когато правим партито в Trap Code, ние се отиваме предварително и декорираме клуба. Е ли? Да. Това е много яко. Това е яко. Трябва има нещо такова. Добре. Да кажа само, Жулиета от Games of Mind е... Човека, който рисува тениски, рисува манекените на Трапкода и така нататък. Нещо сайт в Facebook има ли? Games of Mind, страница във Facebook има и Instagram профил. Чухте ли? Последвайте. Да. Слушахте преди, може би откакто излезе с песните, може би единствената песен, която ми излезе в ушите, човек, ухото. Много яко човек. Много ме тъпо, че не събрах такива гледания, които трябваше да съберете с песен, защото... И момчето, който пее вътре в притора, и то е уникално човек, поне за мене. Поне много хора казват, нали, че от Саш Аутитюн, защото не знам дали има Аутитюн, ти момче, ама така ми прозвуча. Да. Като са много хора използват, защото се опитат да пеят, Саш Аутитюн и развалят песента. Окей. Okay. Обаче ти момче, Саш... Знам тук на кой говориш. Някой знае ще... как да му сложи Аутитюна и говорим за това. Песента ти усили. Е наистина нещо ново, свежо и различно за охото. Твоя ли е идея да запоете зад песента? И освен самито, кое е другото момче, което замесва песента? Кой стои зад снимането на клипа? Ти каза за човека, който е на припева, кое е другото момче, Биската. Биската е човек,
кой е биската? Биската е от Страшимирово и е човек от... Сънародник? Той, да. С него дори се събирах в този период, в който аз почвах да се занимавам те първа с музика и записвахме с Ейса и Big Up и него. Така че от началото се познавам с него. Това му не беше ли също това момче, дето май беше отровен от Дюнер по едно време? Дето го... Това че беше послал един клип. Да, да, да. Взимате факт Дюнер от същия, дето... Го отрови и ходи да го пърля в коша. Да, същия този човек. Биската, влезте му в канала, не знам, предполагам, че го има този клип все още. Може да видите как човека пърля Дюнер. Ако стана с него, смисъл, той продължава ли създава музика, защото тази песен не са някакъв не цели реално, и да направи нещо като EP и ви тримата да направи. Реално не е спрял да се занимава, доколкото знам, просто той прави когато си иска. Човека прави когато... Да, когато си иска. Иначе целият проект за усили се получи така, че той ми прати демо с припева. И ми каза, душка, имам този припев. При което аз съм пращам на Самито и Самито буквално влее в песента. И вика да Биската, не знам дали ще се изкефи или не, не знам с какво, не знам с що, Самито би отбой естествено. Биската нямаше как да не се изкефи и да каже, че Самито остава. След това дозаписа си Биската един куплет, записах и аз накрая и пускам сторита и Харавижос. Да, той ви е си бъл да... Харавижос направи клипа. Буквално се изкефи мега много на клипа, казва май. И той като цяло казва маняци, снимаме го този клип. Някой се изкефи е така, ай, снимам клипа, клип има. Да, и се получи така, че един го кеф това, прати го на другия, той се изкефи, третия, четвъртия са кеф също. И се получава усилие. Ебава, и така става тези неща. Да, обща работа, обща. Преди няколко седмици, толкова най-вероятно става, е пусна първия си епабум. Точно. Но също заглавието Ево. Кой, както винаги, стои зад обложката и какво означава името на заглавието, кой стои зад инструменталите записите и този път какво послание или замисъл искаш да допринесеш с песните към хората? Замисъла може да го видите буквално в логото на Ево. То е надграждане. Ево е съкратено на еволюция. Това е, че просто надграждаш себе си. Да така, честно, аз първоначално като видях Ево, въобще съзнанието ми не беше насъвен, че става дума за еволюция, че мисля, че е нещо съвсем различно. Логото е Его с бели букви написано Его и вътре е седи върху гъто буквално за еволюция. Аз въобще не го видях, сега за първи път го виждам, човек, че пише, че му е Его. Еми ето сега ти обяснявам, човек, това е Его написано с бели букви и вътре е върху гъто, това е, че не трябва да се подаваш на шибаното Его, то... Тая де отвътре. Да. И еволюцията, това е. Така. Обложката. Саме естествено, дизайна, филтъра за Instagram, всичко е на Саме тук. Идеята за самото Его, Ево и така нататък, тениските, кое как, къде ще седи на Християн XL. Човека има много голям потенциал за развитие относно дизайнер на дрехи. Аз вярвам напълно, че той ще създаде бранд, ще развиеш пръсни, няма кога кажа, много мой, респект, подкрепяме супер много Християн, това е. Никраят е продюсера на целия албум. Да, Никраят, той отскоро, мисля, че е в Айна, основа се студио, там игралния клуб Инсомния. Студио Инсомния, точно така, там е записан целия албум от Никраят. Всички битве са негови, целият микс и мастър е на Никраят, плюс някои колабо битве, които включват Ръсти, Лил Патриарх, Хъш, Race on the Beat, Уипов, на фит, Влади Мъни, дори в една песен самия Никраят влиза на фит, даже я снимахме вчера. С Влади Мъни си правил. С Влади Мъни. Влади Мъни, човете... И тя трябва да е с клип. Да, и тя. Да, много голяма подкрепа получих. Буквално на преордера за мен почти всичко от кутиите. Кутията, диска с това и тениската. Избили си от продажбите на Ево? Избили ги, но
не съм забогатял, като съм ги избил. Видеото, което пуснах последно и което е заглавието на албумът на епате, какво е посланието, което искаш да покажеш, и най-важното, това в чувала трупи беше. Това в чувала е... По принцип, е труп? Значи, наистина, не, труп не съм убил никой, но имам такива приятели, които ми казаха, брат, аз вляза в чувала. Ще вляза в чувала? Аз вляза в чувала, да. И буквално майнаците бяха готови за мене да легнат в, на пръста и там. Хай, че има истински жив човек в този чувал? Не, няма. Няма. Смисъл, за какво да влача някой човек там да го убивам от бой? Всичко е актьорска игра. Обаче факта, самия факт, че аз наистина имам хора, които в толкова много вярват в мене, човек, че те са готови да ги заровя, човек. Нямам какво да кажа. Каква е си мога липата тогава с чувала? С чувала? Чакай, ще стигнем до там. Добре. Значи клипа е сниман от Сами. Пак от Сами. Пак от Сами, тук е Самито. Няма какво да се случи с Самито, просто топ. Той го снима, пък Мариан Шръп, МС, е правил едита. Той е правил много едитове до сега мои. Буквално той е започнал, когато аз започнах да правя музика. Той почна да прави едит на клипове. Лека по лека, в момента сме на левел Evo клип. Имаме още един подготвен много топ проект, който е над Evo. Като няма да кажеш нищо все още, но по-хуйди не така, защото по-да случат нещата. Да, да, естествено. То се вижди. Ще го направим, но първо трябва да пусна още 2-3 клипа преди него. И те са клипове от Evo. Реално. Всичко от дефакт, който сега ще пусна клипове, ще бъдат само от Evo епа. Да, от Evo, точно така. Добре. После минаваме нататък. После продължаваме с еволюция. Ти би ли поменил гласа си с ефекти или да направиш нещо скандално, само за да те заблежат повече хора? Разбираш ли въпроса или... Дали бих променил гласа с тембъра си? Ами, би ли да кажем стила като скандала, Танас Колев, такива хора, които карат повече аутотюн ефекта, защото в момента аутотюна е много на фешън мода. Би ли променил гласа с постоянно аутотюн да правиш изгава и спрямки? Винаги бих пробвал нещо ново. Като цяло е окей да излизаш от зоната си на комфорт и да опиташ нещо ново, защото не знаеш дали тази зона няма ти е по-комфортна. Да, е така е мускайна платформа като X-Factor, като Богатен Сан. Би ли отишъл, нали, да, от една страна отиваш, защото може би ще спечелиш още повече аудитория и да кажем фенове. Да. Но би ли отишъл да видиш някакво жури да те оцени по това, което си? Не съм се замислял до сега, може би ако бях решил, чак вече аз съм там. Да кажем, си в студио и правиш песен с някой. Изпадал ли си в конфликт с човека, с който бачкате, да се стигне до там, че с него песен няма да правиш? Не. Няма с такива моменти, нищо? Не, музиката е як вайб, не трябва да се караме. Та музиката може да е як вайб, ама човека... Е, си да са... Да, разбрахте, ама не. Всеки ли може да запише песен с тебе или имаш свой поглед и стил, който трябва да гонят? По принцип, пратят ли ми демо, вайб, нали са, що да не вляза. Защото... Въпреки, че е друг стил, някакъв друг стил. Тоест, то си, ще има някой да ми предложи да ми каже, брат, ай да правим фит, някой непознат, примерно. А или ти ми говориш за приятел да ми. Да, ти непознат да е някакъв, който... Си, да бе, как да не съм отказвал фитве, то няма как, ама... Той е просто, не да знам, човек. Или ти идва да го да плееш или не. Видаме, че сливенския рапър вътре, с който пусна стори, как ти е купил албума, вика, купих ти албума, майка, тук е, слушаме го. Аха, като ти мивки, кот има. Можем ли да очакваме с хубава проект с вас двамата? Естествено, че ще очакваме проект. Аз бях ми дай едно стори по-рано, мисля, че той беше във Варна или ти си бил там. Аз, той дойде тук, да, ще ни имаме готова песен с Хъсъла, Радо. Добре, що не сме пусели до сега? Защото... Няма логично обяснение. Просто наистина няма логично обяснение, ама ние ще направим и още. Май, тяйта ще излезе. Какво следва от тук нататък с теб, музиката и живота? Само напред и нагоре. Само напред и нагоре. Какво следва? Какво ще пожелаеш на всички, които продължават да те слушат и подкрепят? Маняци,
продължаваме някакво да се случи, то е ясно. Просто искам вас да сте все така надъхани, да мотивирани, да благодаря ви за целия сапорт, който ми оказвате. И така, някакво да се случи просто. Вярвайте, любите ви. Мой гост беше Петър Душков. Благодаря ти повече за карта. И аз благодаря. Това е нещо, което правим така. Виновен е той. Така че, виждане и приятна вечер. И ай в тях чисто след бял прах. Казах, че фикса и оказа се правча. Това е пожар, ве дай ми запалка. Тя тия неща ги е правила от малка. Не правя обратен, кът пият ми палка. Затъпите мишки, ям залкалка. Вото да пусна са всеки желал. Въби да ги пръсна, дай им ся пауза. 24 минал съм следваща фаза. Вия омахлата ся нямаме бълз. Хванах готос, фуй политам. Само на себе си вече разчитам. Тос на половинка го гледам залита. Тука е фурнита. Тръджи в бегунци, трета на вита. Е, са го знаеш, кът влиза елита. Не е сте, че няма да пита. Дай да видим.